Здравейте, скъпи родители, учители и тинейджъри! Аз съм доктор Танер Шахин и съм кардиолог. Всеки ден срещам с пациенти с симптоми и оплаквания, свързани с сърдечно-съдови заболявания. И макар че напредването на възрастта е рисков фактор за сърдечно-съдови заболявания, медицинската наука и практика са доказали, че консумацията на тютюн, алкохол, нездравословни храни и заседналият начин на живот засилват значително риска за сърдечно-съдови заболявания. Много от моите пациенти споделят с мен, че са започнали употребата на тютюн или никотин още в тинейджърска възраст, а това от години е утежнявало състоянието им. Аз като лекар, но и като човек, вярвам в силата на превенцията. Затова трябва да действаме без компромиси. Тютюновите и никотиновите изделия нямат място в ръцете на децата и подрастващите. Данните са стряскащи. В България всеки четвърти ученик на възраст между 13 и 15 години пуши цигари, употребява вейпинг продукти или някакъв друг тютюнев или никотинов продукт. Ние възрастните сме отговорни за това, че те имат толкова лесен достъп. Всички тези продукти имат негативно въздействие върху сърдечно-съдовата система. А при подрастващите, чието тела се развиват до около 20-25 годишна възраст, това въздействие е още по-опасно. В периода на подрастване организмът е особено уязвим на външни въздействия като токсични вещества и никотин. Употребата на тютюн и никотин уврежда кръвоносните съдове, повишава кръвното налягане и ускорява пулса. А това води и до ранни признаци на хипертония и аритмии, които още в млада възраст започват да увеличават риска от развитие на хронични заболявания с тежки усложнения в по-зряла възраст. А създадена в тинейджърските години зависимост към тютюн и никотина често остава за цял живот. Скъпи тинейджъри, изборите, които правите днес, ще определят здравето ви в бъдеще. Моят призив е ясен. Нека действаме заедно. Нека бъдем добре информирани, ангажирани и отговорни. Да кажем не на употребата на тютюн и никотин от подрастващите. Без компромиси.